Здравейте, приятели! Отново сме заедно. Благодарим на Господ, че ни дава сили и отново ни държи в Неговия благословен път. Път към вечността, път към едно ново начало, път към едно ново измерение, към едно ново виждане, към един нов живот. Псалма днеска има много, как да кажа така, странно име. Обществен враг номер 1. Така е озаглавен псалма в един от коментарите. Нека да прочетем първо псалма. Защо, Господи, стоиш надалеч? Защо се криеш във време на неволя? Поради гордостта си нечестивите преследват сиромаха. Нека се хванат в лукавствата, които сами измислят, защото нечестивите се хвали с пожеланията на душата си и с сребролюбецът се отричат Господа, даже го презира. Нечестивият в гордостта си каза: Господ няма да издири. Всичките му помисли са, че няма Бог. Неговите пътища всякога са опорити. Твоите закони са твърде високи от очите му. Той презида всичките си противници. Казва сърцето си: няма да се поклатя, от род в род няма да изпадна в злощастие. Устата му са пълни с проклятие, огнетяване и насилие, под езика му има злоба и беззаконие. Следи засада, селата, скришни места, за да убие невинния. Очите му са насочени тайно против безпомощния. Причаква скришно като лъв в дупката си. Причаква, за да грабне сиромаха. Граба сиромаха, като го влачи в мрежите си. Навежда се, снишава се и безпомощите падат в ногтите му. Казва сърцето си: Бог е забравил, скрива лицето си, няма да види. Стани, Господи Боже, издигни ръката си и не забравяй кротките. Нещестиве, защото презира Бога и казва сърцето си: ти няма да търси сметка. Ти си го видял, защото гледаш неправата и притеснението, за да ги хванеш в ръката си. На тебе се поверява безпомощният. На сирачето ти си помощник. Струши мишницата на нечестивия. Издери нечестието на злия човек, докато не намериш вече от него. Господ е цар до вечни векове. Народите са изчезнали от земята му. Господи, послушал си желанието на кротките. Ще утвърдиш сърцето им. Ще направиш внимателно ухото си, за да отсъдиш за сирачето и угнетение, така че човекът, който е от земята, да не застрашава вече. Алелуя, амин. В началото на псалма се сблъскаме с въпроса, който рано или късно всички ние си задаваме. Защо Господ мълчи? Много интересен въпрос. Защо Господ мълчи? Защо Господ мълчи, когато праведният страда, а безбожният като че ли царува необезпокояван? Именно такава загадка включва в действие нашата вяра и ни насърчава да се доверяваме, когато ни разбираме, и ни призовава да издържим до край. За безбожния какво е характерно? За безбожния е характерно да се хвали с нещата, които възнамерява да направи. Аз, това, аз, онова, аз, еди какво си. Понякога ние като християни изпадаме в същата категория да се хвалим. А не знаем утре, как се казва, дали сме живи. Своята
необуздана мания за забогатяване. Той богохулства и презира Господа, безбожния. Защото благотворението на златото е отхвърляне на Бога. Той се смята за самодостатъчен, като презира Бога. Не изпитва нужда от Бога, не изпитва нужда да живее с Бога, като че ли Бог никога и никъде не е съществувал, а Той е реален. Той съществува сега между нас. Всичко сякаш става така, както безбожния иска. Плановете му се нареждат, мечите му се изпълват, а ние като че ли нещо, като че ли сме с една крачка назаре. По някакъв начин той успява да избегне всички проблеми, които измъчват другите хора. Но идва време, казва Господ, да се намеси, когато издигне ръката си, за да осъди потисника и да окаже милост на огнетения. Халелуя! Боже, ела, помогни ни, Татко Небесни. Ела, Татко, ела. Бог наистина вижда. Той не е сляп. Приятели, Той внимателно отчита всеки акт на несправедливост и злина, за да отплати заслуженето в един бъдещ велик ден. Ето защо сиромахът не напразно се предава на Бога. Не се ли е доказал Бог като приятел на на сирачето? Господ ще чуе вика на праведните и ще струши ръката на безбожния. Като изведе наяве безбожието му, докато го накаже до край. Страшно нещо е, каза Божието Слово, да попаднеш в ръката на живия Бог. Страшно нещо е. Хора, Бог да ми прости и на мене, но не е шега това. Да попаднеш в ръката на живия Бог. Можем да бъдем напълно уверени, че Господ ще чуе, ще отговори на молитвите на сирачето и на смирените. Той ще им даде благодат за всяко изпитание. Ще се преведе ниско. Халелуя, смятайте, Господ казва, ще се преведе ниско, за да се убеди, че е паднал жребият на сирачето и на огнетение. Слава на Бога, иде денът, когато земният човек вече няма да потиска бедните и беззащитните. Халелуя! Бог да ни прости. Амин.